Само до преди една година и аз не знаех как се взима абдест. Заради това реших да започна да правя видеа за хора, които също не знаят, но имат такава нужда и потребност. Сега ще ви покажа как се взима абдест. Здравейте, приятели! Взимам абдест със студена вода. Това поне за мен е много по-хубаво за тялото. И възнамерявам в името на Аллах да взема абдест. Първо трипате ръцете. Мием до китките. После трипате в устата. После 3 пъти в носа. Важно е да знаем, че с дясната ръка подаваме вода, а с лявата изсекваме. После 3 пъти лицето. После дясната ръка. После лявата. После правим месец на главата. После минаваме дясното око. Аз минавам с показалеца и с палеца зад окото. После с лявата ръка. Пак по същия начин. Правим месец на врата. После десния крак. Десния крак го мием с лявата ръка. Започваме от малкия пръст към големия. Мием до глезените. Хубаво мием. Водата трябва хубаво да попадне между пръстите. И после минаваме на левия крак. И започваме от големия пръст към малкия. Тоест от дясно наляво. Винаги движението от дясно наляво. Сподели видеото на някой, на който мислиш, че ще му е полезно. До скоро!